Доброто с първите заведени новини по света и у нас. В полунощ беше вдигната блокадата на френско-британската граница. След тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафикът да бъде подновен поне до 6 януари. Знаете, стотици тежкотоварни камиони прекараха повече от денонощи блокирани от двете страни на Ла-Манша. Сега вече е разрешено преминаването, но само след представането на отрицателен тест за коронавирус, направен в рамките на последните 72 часа. Приемат се и отрицателни антигенни тестове. На граничните пунктове са създадени места за тестване. Шофьорите с положителен тест ще трябва да се карантинират за 10 дни. И още едно важно уточнение от българското посолство в Великобритания. От мисията ни в Лондон съобщават, че в интернет се разпространяват фалшиви съобщения за чартерен полет за български граждани. Зложелатели са изисквали и такса от нашите сънародници. От посолството ни в Лондон подчертават, че на този етап те не планират такъв полет и че категорично не изискват заплащане от страна на сънародниците ни. При необходимост от съдействие, българските граждани могат да се обръщат към българското посолство в Лондон. От днес антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете. Положителните резултати ще се отчитат като потвърдени случаи на коронавирус в единния информационен портал, а пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина, техните близки, контактни лица на 10-дневна карантина по реда прилаган и при случаите потвърдени с PCR тестове. При наличие на клинични симптоми, отговарящи на критериите за COVID-19 и отрицателен резултат от бърз антигенен тест, е необходимо да се проведе изследване по метода PCR. Иначе в статистиката от тази нощ на единния информационен портал все още не влизат направените антигенни тестове. 1799 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 6233 PCR теста. В болница се лекуват 6123 инфектирани с вируса, 526 от тях са в интензивно отделение. 2424 са излекуваните за последното денонощие, починали са 114 души. Положителните проби са 29% от изследваните. В Съединените американски щати Доналд Тръмп подхвърли приети от Конгреса пакет от помощи в размер на 900 милиарда долара. Пакетът трябваше да осигури помощи на останалите без работа милиони американци. Според Тръмп обаче той е срамен и предвидените 600 долара за безработица трябва да се увеличат на 2000 или на 4000 за семейства. Приемането на законопроекта беше считано за голям успех, но за да влезе в сила той трябваше да бъде подписан от отиващия си президент. Ако до дни не бъде намерено решение, голяма част от пострадалите от пандемията хора може и да останат без никаква финансова подкрепа от държавата. На вечерието на Коледа секунди и за красива гледка от Париж. Градът на светлините беше празнично украсен, макар и в условия на пандемия и вечерен час. Стотици парижани и гости на френската столица се редиха на опашка пред сградата на общината, за да си направят снимка. Франция е петата най-засегната от коронавируса държава в света, но това не сломи духа на парижани, които доказаха, че и в най-трудната ситуация можем да потърсим красивото. Връщаме се у нас с информация за ограничение по пътищата. Заради ремонт от 10 до 12 часа днес движението при 59-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас се осъществява в една лента. Движението в изпреварващата лента и се регулира с пътни знаци. Карайте внимателно между 381-я и 393-я километър на автомагистрала Хемус. Там полагат пътна маркировка, предупреждават от Агенция пътна инфраструктура. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни, panetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.